Отново обрат за Локомотив на Герена. С какво успяхте да победите днес? Благодаря. Мисля, че играхме един добър футбол. Дойдохме на Герена, както казах и днес в интервю, да се забавляваме, да изпитваме удоволствие от играта, да си подаваме топката. Мисля, че така бяхме доста отворени, предложихме на лески футбол. И както можеше да загубим, така изпечелихме матча, в смисъл. Изпуснаха тяло положение, след това ние си реализирахме дуспата и изпечелихме до края, така мисля, че не ми доставихме шансове. Радост само това. Какво даш факта, че играете силно срещу водещите отбори? Победихте на армията, победихте на Герена, направихте ранен Судогорец, бихте в дербито градското? Ами, не съм замислил, с момента не мога да кажа на какво го дам, но може би така пределната мобилизация и мотивация в тези матчове така ни помагат. Наистина показваме така едно лице срещу силните, по-друго срещу слабите. Не слабите, също така по-непетенционни съперници, защото България няма слаби отбори и всеки може да бие всеки, това е доказано. Така че мисля, че от тук на там ще имаме все повече самочувствие и ще може да спечелим и така мачовете с по-непретенциозни отбори. Какво промени Едуард Реносян след идването си, за да е по-добра и атмосферата в самия отбор? Ами, според мен така още е твърде рано да говорим за някаква промяна, така корена. Все пак той има своя виждане върху играта, стил, който иска така да налагаме дори в тренировките, ги тренираме постоянно. Но още твърде рано, мисля, че така след зимната подготовка ще може вече да говорим за някакъв по-така избистрен стил. Казах и днес в интервю, че Едуард Реносян вкара така повече спокойствие и самочувствие в съвлекаването и мисля, че това го показваме на терена. Какво мислиш за Левски в сегашното положение? Игра тук, празните трибуни, последно време и самата игра на отбор? Ами не съм човек, който трябва да коментирам отбора на Левски. Левски си е Левски. Левски е така най-големият отбор в България, всеки го знае това. Колко така до празни трибуни не мога да коментирам. В момента наистина има добри резултати и все пак има и по-малко привърженици. Надявам се така хората се върнат на трибуните и да правят празник, какъвто не веднъж е бил тук.